Какво правиш сутрин, за да се събудиш и да получиш енергия? Пиеш кафе? Да, ама ще ти даде енергия за около 1 час. А предполагам, че би било по-добре, ако можеш да имаш енергия през целия ден. С Супер Бленд това е възможно. Супер Бленд е шоколадова супер напитка, направена от 20 супер храни, адаптогени и витамини. Приготвя се за по-малко от минута. Слагаш една лъжица от продукта, добавяш малко мляко или вода, разбиваш и си готов. Вкусът е шоколадов, без захар, подсладено е с стевия и еритритол. Продукта съдържа зелен чай с елтеанин за плавна енергия, лъвска грива за фокус, ашваганда и родиола за по-малко стрес, рейши и чага за имунитет, плюс витамини С, Д и Б комплекс. И дори също пробиотици за стомашен комфорт. Разликата е огромна. Енергия без превъзбуждане, фокус без разсейване и никакъв краш ефект. Честно казано, откакто замених кафето с Супер Бленд, се чувствам много по-стабилно през целия ден. Моето ново начало на деня – Супер Бленд. Време е и ти да опиташ.